c'est notre ange gardien. Благодарим и на отец Иван, който присъства на нашето тържество, така както и на откриването на учебната година на 6 септември, като представител на Българската православна църква. Откривам първото коледно тържество на новото българско училище Паисий Хилендарски. Гледайте, слушайте и се радвайте! Ето, слиза, виж, малка шейна, коледна тайна, по-детски любима. Тя ще отключи деня с добрина, бяла пътека до всеки да има. Коледа, Коледа, там в края охите, хора големи превръщали деца, приказна Коледа пускай шейните, дай ни надежда и топти. Тиха нощ, свята нощ, колко си нежна ти, спът под твоето чисто небе, свята майка и свято дете. Най-очаквания гост дойде дядо Коледа, който побутка ясно. Добре дошъл, дядо Коледа, толкова много деца те чакат днес.
кървавица, на децата по-жълтица, сурва, сурва до година до амина. Ето сон. На три солистки от вокалното студио към училище, с което ние ще преминем и на другата вълна, на новогодишна вълна, във вихъра на новогодишния танц. И тази година концертът беше прекрасен. Благодаря ви, деца. Благодаря ви. Напълнахте ми сърцето. Искам да се желая през новото много щастие, много любов и много успехи в учението. Понеже вие за това идвате в това училище, за да се научите на много неща. На вашите родители и на всички гости пожелавам да отворят сърцата си през новата година за доброто. То ще ви се върне. Защото всички заслужаваме добро. За много години и живи и здрави! За напред! Сега искам да раздам малко подаръци. Ще започна от най-малко.